Когато скинът се наслаждава на хубавия изглед от моста. Ама сега не е време за наслаждаване, а е време за клип. Здравейте хора и добре дошли в един нов клип на играта Roblox. Реших да редувам само Roblox и GTA. Като свърши GTA някаква друга GTA или като свърши другата GTA и ще направим някаква друга поредица на GTA или там някаква друга игра. Ние сме с Roblox, а вие сте с Ивайло БГ. И така, нека да започваме. Доколкото забелязахте, сигурно сте забелязали, че има някаква къща на това, който ще отидем и тези бомбони тук горе, които са. Можем да си купуваме всякакви неща от този шоп. Което събира заето това тук. Но ме кеф просто. Има всякакви неща от бомбони. За бомбони, които се купуват. Особено този T-Rex, просто но ме кефи. Някакъв пич. Какво става пич? И да отиваме към евента, защото има евент, който ви дава безплатно флайрайд животно. Взех една баткотика, която е отново с бомбони и някой през покана, ще му приемем добре. Което от евент. И не е черно. Ако е черно, тогава е легендари. Но това от евент и е жълто. И бат, който отключих от баткотиката, който е за 1000 бомбони. И има 2 минути. Са видим кът и нека ме трябва да сериозно. Чак сега ли? Бандикот. Някаква друга играчка. Добро трайдване е това. Ще го приема. Окей. Чек, какво? Това е... Омага, човек, това мога карам. Сириес ли? Я да го пробвам набързо. Да почне евента. Бързо. Уоу, мога да караме шейна. Това е нещо хелоуинско, което е яко. Не е лошо. Добре, махаме го, отиваме на евента, защото видях, знаха по-малко дори от 2 минути. Умали 46 секунди. Сега, когато остана поне 10 секунди. Хора, вече остават 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. И нека вече да започне. Сега тук се появят ни оръжия, с които трябва да стреляме ето тези духове. Първият дух е застрелян. Окей, този е застрелян. Този се махна. Опа, тук. Ти умрял дух ли си? Да, умрял си. Тук. Тези тук са. Аре, бата, само аз ще стрелям. Давай, по-бързо. Така, унищожен. Къде има още? После се появи и бос, който е омразен за някои хора като мен. Добре, още някъде дух. О, не. Това смеха на бос. О, брат. Бос. Мрази го този бос. Ох, не, заледи ме, защо? Не. По-бързо. Давай, геройчо! Не! Да, духовата си мине през мен така. Модерен.
Къде си, бе, бате? Мали, този бос ми логна цялата игра, бе. Хайде, де! Почти е унищожен. Не! Дай 1000, искам 3000. Ще направим ли 3000, докато победим боса? Сто 74. Вау! Следващата епизод сигурно вече ще сме събрали бая бомбон. Боя бомбонки. Следващия евент е с тикви. Трябва да смашваме тикви. В смисъл да ходим по тях и да ги събираме тиквите. Добре. Ако сте дебли... Да, в началото Flyride безплатно ви я дава от евента. Което е супер яко. Уи! С няма може да се обикалите навсякъде. Здрасти, ти си водиш Ginger Cat. Трябва да ходим се къпаме. Ето е много як, между другото. Скоро ще се появи ново... Това не знам как се казва, стари лърт. И ново такова нещо. Което е яко. Няма да го откажа. Ето това исках за Хелоуин. Нещо яко, нещо... Такива неща исках. Някакви яки. Например, някакви евенти да гледат безплатно в Flyride животно. Така... Хайде по-бързо, тикве. Тоест pumpkin, както на английски. Айде сега си излизаме тук. Си берем лайката от тази къща. Трябва да ходим на училище. Още една жена има с така тиква дума. Чакай, какво? О, ау, това е много яко. Много искам. Нека това си окупа. Много яко. Please, free pet. И аз като гледам имам две имулта. Не трябва ли едното имул? Айде ще го трайдна. Едно имул. OMG! Хау бе, брат? Това съм написал котката Pro. О, боже. Когато не знаеш нищо и си мислиш, че наистина такъв беден. Когато мислиш, че е беден, обаче той се оказа, че е про. Или как се нарича Рич. Така. Да ходим към евента, аз мисля. О, $20, благодаря. От банката ми даде безплатни $20. Супер! Друг път вече сигурно съм събрал за каруцата и тогава се купа пред вас. Поне остава 6 минути, може да се разхождам някъде. Направя някакви задачки. Нещо направим два евента.
Следващия клип още 2 евента. И така безбройно много. Сигурно и ще кача на Roblox и после 2 клипа на GTA. Защото смисъл искам да си купа каруцата пред вас. Нямам търпение да се купа и просто не ми се чака. Което ми е супер тъпо. А, 5 минути! Какво ще правя? Защо се разсъждаваме на гледката? Не, шегувам се, няма да се разсъждавам. Ще се питам някак си да му взема на този... What? Това е като даш пари за играта, брато. What? Тази е толкова рич. Ако una chopicana, yani girl, now ladies and... Ако чуете, що така подсмърчам малко, смисъл... Малко съм настинал. Как да каза, не им става на хората гнусно. Уи, си лети някъде в космоса. Ако можете някакси в космоса, те ще бъде много яко. Бе, това се чуете, например, за какво е? Това с примерно са в евент. Което... Не се обиждам, яко е. Така, 3 минути, брат. Си схъба времето за снимане. Знам какво правя. Да хъм на шопинг. Има хилуински неща, какво? Има Чай, какво има хилуински неща? OMG, брат! Не искам шапката. Добре, съберем на шапката. Преди да искам да купя тези обувки. Мисля, не ми кефат обувките. Когато ги сложиш на животното ти. Ма не, сега не. Искам да купя това хелуинското. Айде. В моя инвентар. И ти като просто го гълна. Мисля, махния. Махния от животното, бе, за бога. Махния. Така. То животното погана цялата. Да ходим се наспрем живота да летеме към евента. Защото скоро може да започне евента, а ние няма да сме там сигурно. О, в къмпинга ли? Много е бавно! Знаеш какво? Или не? Да, пете за животни. Ето така. Айде сега си наспим животното, пъмкин.
Пу, се натръстиш животно добата. Пу, само ми си бате за храна и вода това. Скачай, ти какво? Така се приготвим на тръгване. Духовно чущо това нещо да се натръсти и да отидем на ивента. Има някакво по-бързо, защото това за мен е бавно. Ами леко бавно, да не чак толкова. Колкото да... Не знам и какво. Дай бързо, ти се натръстваш. Ще трябва на евента. Знаеш, последно е един евент и приключим с този клип. Няма да го правя дълъг. Да размахнем шейната на яйска ни в момента. Не, бързо! Стиквите, това ми е любимото. Давай! Дай поне 10 000 да го направим. Геройчо! Трябва да ги направиш. Ай! Еми, добре, пак нещо. Пак нещо. Еми. Хора, са, какво ви кажа? Чакайте малко. Чакай. Ай, чай са. Ами хора, днес приключим днешния клип. Надявам се ви хареса. Ако така не забравяйте да ударите един лайк на този клип и да се абонирате за канала ми за още клипчета. А сега, чао!